Ще бъде ли подписан новият национален рамков договор в здравеопазването или заради драстичния недостиг на средства може да се повтори ситуацията от предишни години с лекарски протести и липса на яснота, кой ще се грижи за пациентите? Коментар по въпроса ще направи доктор Стойчо Кацаров от Българския център за защита правата на пациентите. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Център за защита правата в здравеопазването. Това е точното наименование на организацията. Много радикални предложения идват от извънредното ния събор, всъщност, на Лекарския съюз, който се проведе този уикенд. Кои от тях подкрепяте и дали лекарите дават такава заявка за едни сериозни сражения по националния рамков договор, бюджета на каста, много актуални теми в момента? Често казано, аз не виждам някакви драматични предложения, в смисъл предложения, които да водят до промяна в системата на здравеопазването. Ще ви кажа някой от тях. Да кажем, в днешния брой на вестник сега се съобщава за това намерение и заявка на лекарите да настояват болниците да доплащат, да се доплаща за лечение в болниците с 20% заради урязания бюджет, да има такса от 3,40, т.е. да има пак едно съответствие между таксата и минималната работна заплата, която до година ще бъде 340 лева. Традиционно по това време на годината Лекарски съюз иска повече пари и традиционно правителствата, които и да са, не ги отпускат. Това, което е важното според мен в момента и трябва да се подчертае, е, че всъщност за следващата година не се планират повече средства за здравеопазване и не се предвижда друг начин на разпределяне на тези средства. Следователно, запазвайки същите пари, разпределяйки ги по същия неефективен и несправедлив начин, не би следвало да очакваме, каквато и да било промяна в ситуацията. Имаше информация, че 112 милиона повече ще има, ще отиват повече пари за лекарства, а по-малко за болници, с 200 милиона по-малко за болници. С цифрите лесно може да се спекулира. Същественото, кое е, те трябва да бъдат сравнявани с общата икономическа ситуация, за да може да се прецени каква е тяхната покупателна способност. Такъв сравнителен показател е какъв процент са тези средства от брутния вътрешен продукт. Истината е, че от последните 20 години, всъщност не, 20-15... Има покачване в средствата. Последните 20-15 години България разпределя като публични средства около 4-4,23% от брутния вътрешен продукт. Тази картина няма да се промени и през следващата година. Добре, кое трябва да е водещо? Пари срещу реформи или реформи срещу пари? Според мен, преди всичко трябва да разделим осигурителната система от системата на здравеопазване. Водещата е системата на здравеопазване, тя се нуждае от реформи. Нуждае се от това да обвърже медицинските услуги с това дали пациентите са доволни от тези медицински услуги. А осигурителната система трябва да следва здравната система. Нейната цел е да подпомогне хората, които нямат достатъчно средства да се лекуват. Никаква друга. Така, но лекарите казаха, включително и сега на своя събор, ще има качество, когато се осигурят повече пари. В същото време обаче постоянно сме свидетели на схеми за източване, неефективно използване на средствата, неефективно управление на финансирането на много болници. Точно така, и качеството не е свързано с повече пари. Качеството би се получило, ако всички лечебни заведения се поставят при еднакви условия, в конкурентна среда, да се конкурират за избора на пациента къде да се лекува. Тогава бихме получили качество и по-ниска цена. В този смисъл, ефективна ли е тази идея, която беше представена в последните дни от министър Таня Андреева? 2% от осигуровките да отиват в частни фондове, които да сключват договори с болниците. Останалите 6 да останат в Националната здравна каса, но тя да има допълваща контролираща роля. Аз по принцип подкрепям това да се извърши демонополизация на здравното осигуряване, но проекта за бюджет на здравната каса за 2014 година показва, че тази идея на доктор Андреева няма да бъде осъществена, защото нищо подобно не е предвидено нито в проекта за бюджет на НЗОК, нито в проекта за държавния бюджет. Защото заявката на управляващите е, че от средата на 2014 може да влезе в сила една такава корекция. Може да стане от средата на 2014.
15. Което може би пък е по-добре, защото друга страна от сектора на частните здравни фондове, да кажем, заявиха, че те въобще не са били информирани въобще, че има такава идея. Никой не беше имало информиран. Дебат, не е имало дискусия, би трябвало при една такава сериозна реформа преди това да се проведат много сериозни разговори с специалисти. Да, и вероятно затова идеята не е отразена в бюджета на здравната каса. Оказва се, че никой не е информиран, дори управител на здравната каса не беше информиран. Но по принцип демонополизацията е нещо добро. В случая не е най-важното. Аз отново ще кажа кое е най-важното. То е качеството на работа да бъде обвързано с удовлетворението на пациента. Пациентът избира къде да се лекува. Ако той е доволен от лечението, се заплаща лечението. Ако не е доволен от лечението, се извършва проверка и ако е основателно неговото възражение, не се заплаща. Тогава пациентът, той, който всъщност авансово заплаща всичко, ние авансово плащаме тези услуги, така, предварително, тогава те стават наистина важните хора в системата и те моделират системата. Сега министърът на здравеопазването се опитва да направи здравна карта, отново се поставя въпросът чрез административни похвати да се ограничат лечебните заведения, да се ограничат видовете и броя на сключените договори. Това е изцяло погрешно. Хората, потребителите на тези услуги, пациентите са тези, които трябва да моделират системата, а не служител в Министерството. Какво е нивото на удовлетвореност на пациентите към този момент? Вие имате доста обективен показател, една рейтингова система, която... Да, ние поддържаме такава рейтингова система на болниците. Ниско е нивото на удовлетвореност. Много ниско е нивото на удовлетвореност. Оценките, които се дават, са сравнително ниски. Повечето от коментарите, които хората пишат за като впечатление за престоя в болницата, са негативни и отрицателни. Свързани не само с лошо лечение, свързани с лошо отношение, свързани с искане на пари и ред други неща. Тоест, доколкото обективен този показател, той показва една обща неудовлетвореност от здравната система, която е причина да бъдат извършени реформи. За съжаление, и в бюджет 2014 аз не виждам и намек за реформи на здравната система. А как вие си представяте първите стъпки в тази реформа, специално за болничната помощ, като говорим финансирането, разпределянето на парите? Значи, за мен е съвсем очевидно, че клиничните пътеки се нуждаят от сериозна ревизия. И в основната им част, която описва дейностите и процедурите, и във финансовата им част. Доктор Райчинов каза наскоро, че само 34 от 330 клинични пътеки са с нужното финансиране. С какво са? С нужното финансиране. Сега, това са спекулации. Дали са 30 или 40, много или 20, малко. Това са спекулации, защото ние няма как да имаме реална преценка, при положение, че самата система не допуска такава преценка. Значи, те може да са, искам да кажа така, да, че една пътека по отношение на една болница може да е ниско финансирана, за друга болница може да е достатъчно. То зависи от начина, по който самата болница управлява средствата си. Нали? А важното тук е друго. Ако ние имаме една реформирана система, която болниците, не говоря само за болниците, и извън болничната помощ, се конкурират помежду си за избора за пациента, тогава е много по-лесна преценката дали тия средства достигат и колко достигат. Сега всяка оценка недофинансирана, малко финансирана, рискува да бъде невярна, защото нямаш реална основа, на която да я прецениш. Как да се конкурират реално болниците според вас? Поставят се при еднакви условия, няма субсидии, всички се конкурират за избора на пациент. Имаш пациенти, имаш пари. Нямаш пациенти, фалираш. Никой не ти покрива дългове. Имаш един опит за подобна реформа по време на доктор Цеков като шеф на здравната каса, обаче видяхме какво се случи след това. Аз такъв опит не съм виждал по време на доктор Цеков. Всъщност, истината е, че през последните... Той беше поставил един таван. Не, те въведоха лимитиране на бюджети на болниците. Това е точно обратното на това, което аз казвам. Аз казвам, когато имаш повече болни, имаш повече пари. А доктор Цеков беше въведе, на вас ви давам 100 лева, на вас давам 50 по мое усмотрение, защото вие сте ми симпатични, па вие не сте ми симпатични. Това е контрапродуктивно. То води до обратния ефект, до по-лошо качество. Истината е, че през последните 4-5 години Народното събрание приема едни и същи като философии, като пари бюджети. Това предстои да се случи и през следващата година. Бюджета на сегашното правителство и сегашното Народно събрание и като философия, и като пари, по нищо не се различава от бюджета, който прие предишното събрание, предложен от предишното правителство. А в същото време услугата, която се предоставя, е със все по-лошо качество, казвате вие, нещо, което се доказва и от мнението на пациентите. Точно така. И това е причината да се търсят реформи. Недоволството, между другото, не е само сред пациентите, недоволство и сред лекарите. Това е факт. Те не са доволни
Не само от размера на сумите, които получават. Това е погрешно разбиране. А своето кариерно развитие? Преди всичко са недоволни от това, че се разпределят несправедливо. Има хора, които получават несправедливо много пари и много други, които несправедливо малко пари. Тоест, приходите им не са обвързани с качеството на тяхната работа и с това дали са търсени от пациентите. И това в особено голяма степен се касае за болничната помощ. Това предизвиква според мен, това е в основата на тяхното недоволство. Ако останат параметрите сходни с тези от тази година, отново според представители на Лекарски съюз е възможно дефицитът до година да бъде още по-голям. И какво ще се случи в една такава ситуация? Възможни ли са протести? Ако лекарите излязат на протест, пациентите дали ще ги подкрепят според вас? Тук съм съгласен, че ако нещата не се променят както изглежда, че няма да се променят, следващата година ни очаква още по-голям дефицит. Какво се получава? Какво става, когато платеца на услугите, здравноосигурителната каса, има дефицит? Няма достатъчно пари да плати дейностите, за които се е ангажирала. Има две възможности. Едната възможност е този дефицит да бъде поет от самите болници, да натрупат допълнителни дългове. Министър Андреева каза, че те имат около 500 милиона в момента. Огромна сума, факт. Може би трябва да станат милиард следващата година. Това е едната възможност. Другата възможност е този недостиг на пари да го платят болните. Тоест или болниците, или болните ще го платят. Може би част от него ще поемат самите болници, част от него ще приемат пациентите под различните безбройни форми на доплащане. Избор на екип, избор на стая, купуване на лекарства, на медицински изделия и по всякакъв друг възможен начин. Това са възможностите. Винаги са били тези, тези ще бъдат и сега. Тоест, когато ни казват, че здравната каса има 200 милиона дефицит, те общо взето ни казват, че да се подготвим да платим 200 милиона от нашите джобове като потребители на тази услуга през следващата година. Това означава нищо друго. Идеята за по-високи такси от до година и тази социална политика, която предлагат управляващите за пенсионерите да стане лев таксата, парите да бъдат поети от Министерството. В същото време от Лекарския съюз казват, че е крайно време да бъдат актуализирани таксите за преглед и да станат 3,40. От сегашните това е, 2,90. Това са дребни неща. Сега, 2,90. Дребни обаче за един човек, който няма достатъчно доходи, това е много сериозна бариера. Съгласен съм. Честно казвам, аз не виждам някаква драма в това, че правителството иска да се ангажира да плаща прегледа на пенсионерите. Аз даже смятам, че то би могло да плати и част от таксата в болниците, която всъщност е доста по-голяма. А не само с прегледа в извънболничната помощ. И която също се предвижда да скочи още повече такса. Ами тя е двойна. Значи ако минималната работна заплата е 3,40 и таксата се обвържи с минималната работна заплата, това означава, че за всеки ден престой в болницата пенсионера трябва да плаща по 7 лева. Ако правителството иска да му плати, да му покрие от 3,40 лева разликата до 1 лев, защо не бъде така по същия начин да му покрие от 7 лева до 1 лев? Разликата така още повече ще подпомогне хората, но това не променя здравната система, това не е реформа. Това е един жест, един анонс към по-възрастните хора, една възможност за повече прегледи, нищо друго. За съжаление, картината, която описвате и вие, е много песимистична. Ами, така я правят хората, които взимат решения. Ние просто коментираме с вас. Благодаря ви за разговора. Да наскоро да имаме по-хубави поводи за коментари, по-оптимистични. Доктор Стойчо Кацаров с коментар за финансовите проблеми в здравната система у нас.